извървиме любов. Само аз ти напомням за вечност. Като кръгове в изгрев и залез над пламнала степ и накрая докоснала моята близка далечност, в моя път превърни се и аз ще потегля към теб. Защо ни е вълшебен чуден остров и на земята стават чудеса? Великото е винаги най-просто. Една луна, две капчици роса, една случайна мъничка разходка и топлината на една ръка. Такава обич просто няма свършване. Тя става път, посока и съдба. Тя става една молитва и една надежда. Да имат себе си сега, завинаги и след това. You know it.